Дай. Не бе, там минаваме. Ама натисна ли го в средата? Да. Какво си натисна? Натиснал се, прави и се върви. Върви. Върват ли минутите? Върват. Да. Давай, аре кола, давай! Да си бъде разсмяк това. Ама не, приближи на там. Аз съм те приближил. Аз съм те фанал, приблизил съм те. Точно как панда, аз съм те приблизил. Аз съм те хванал. Готов си. Мислих да паднем, ама не. Я, ама не, чакай, рева толкова. Утре го имах интернет. Глава не сте, ела насам бе! Фанал съм те. Ела по-близо, далеко е. Не си ми далеко, точно ще ми е в кадър. Абе не стана добре как трябва. Там не стана готини.